Бе, сега ще гебеме тия, бе. Стигаме и толкова. Благодаря ти. Вижте са този ривен горе. Ривен е сиган. Не, може да е. Кой ме джангъл? Ордърът е. Джакс. Да, Джакс с телефойт. Да знаете, няма флаш да го добавя. Или да избяга. Може да ми хареса този герой, знам да. Между другото много забавен. Явно много мразиш, брат. Що? Аз питах преди тебе. Явно ти много ме обичаш. Що, заради барда, бе? Да. Обожавам те. Виж ли какво става? Долния храст. Какво му там? Идвам на топа. Так сила, те, ли? Can do it, don't delay. You can make the bitches pay. Трябва да помогна на Мила, че губи. Кап, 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 кап. Мисля, че си по-наближим обреза хреско. Съжалявам. Абе, Иво... Ивайло ли е One More Time, бе? Леле колко смърди, човек. О, не мога да вас хитне. Ще влизаш ли? Да, вече да. И избяга. Ти си фейми. Джак си идва на мидъла. Замигате, ако искаш. Леле, то ганг беше епичен. Can you do it, don't delay. Stupid girls, I'll make them pay. А! Ой, Весо. Иди на хуй. Пиздец! Опа, в хелга мамка му, бе. Герона, били ти това да са правили мога да разбера? На трол. Наби ти пала и нещо. Добре, и сега какво направи? За какво да спамиш, ти нямаш мана? Малко къско са снели. Не, аз не мога да разбера, за какво ма спамят? Отиваме и тук. Окей, аз съм тук, спокойно. Денчка почти отече. Деница Колева. Леле. Не знам за кой говориш даже. Ари, бе, какво прави ти, бе? Пити си, бе. Ривен няма толкова. Хамстери тия, сега ще ми умрят, бе. Ти умрат хамстери. Остави хамстери. Боже мой. Е, сега ще виж ти и хамстери. Много приятелски настроя. Кой, аз ли, бе? А, не, Клименчо, да. Аз съм най-приятелски настроения. Он е френдли, аз ще му дам после след играта една усмивчица там. О, направо те му отсъка. Да, ама не е стакната, е. И се ти на къде, бе? На мида. Сега ще дойде тук да ганквам. На мида е Джакса. Тя, момичета ще ги ганкат, естествено. Оу. Береги тя глупости. Стигнах левел? То с телепорт ли, бе? Да, Леле, къс един с телепорт. Ревем. Гека, как тъчат. Малфитето на топа ли? Леле, малфитето. Марин. Марине! Ти е това Марино. Извинявай. Извинявай, ми. Ако дадат това напред, мога да ги хваля. Ама не бе, не заради това бе, човек. Клименчо, бъде си вързи джугата, човек. Вече си имаме Марини, е малко тъпо да ви викат Марини. Да.
О, the place, ГГ, first boot. TSM водят на... TSM откриват резултата. Бjergsen тук... Мачка и Кобро. Само напред продължаваме. Идвам на бота. Леле, секс, идвам. Давай, Dark Steel. Давай бе, леле. Браво бе, про. Близи бе, идвам бе. Давай бе, убити ги. Имаш ли телепорт бе, Не, че ще ги убил. Оплашиха се. Сега. Елате тук, елате дракон бе. Леле, червен дракон бе, аре бе, газ бе. Имам смайцет 15, ама. Бой на тия бе. Бой бе, близи бе. Газ бе. Брат, парач, постави тръгва, айде. Дай, шумем. Не. Абе, дай му бе. Сяко ще умре. Ето малца като Оливер, не знам. Дай му минути на Малфай. Къде е тръгнал? На майка си. Идвам. Леле, толкова съдин ще му ева майка. Къде отиде бе? Ело бе. Лулото също е там. Не, лулото мога ми фане делови. Рек! 79 телепорт. Леле, 79 телепорт, леле, аз като дойдем, човече, ломбо, кобо, бомбо. Идвам, копалет. Къде сте бе? Мале, я тук ще се офермим бе. Имам 2 хапа рапа бе. Чай, един колко фара, но? 43. Леле, у нас смърди, човеч. Той момиче. Какво? Аз знам момичето къде са. Дай му. Няма момиче да ти играят 3 пъти. Мисля, там така са момчета като... Gives a chance to make them pay. Cause murder without ease, it's so nice and be appealing. Горе се раздават песни. Браво бе, Марийски бе, много си добър бе. Мая много играе. Така е, научи го от Пейси Хилендарски. Верно е. Научи го от Пейси Хилендарски. Така е, то е... символ на знанието. Как му е Ривен да куби? Шегувам се. Вече запомних... Епа Малфайт контри Ривен бе, тупан. Какво кажа? Човекът ми напомни ясно. Петър Берон Рибен Буквар. Рибен Буквар. Коя година, познаваш? Не знам годината, така е. Но знам поне имената вече. Сектор 1760. Браво бе, Марина бе. Тя пра дракона е. Дай да го фарим. Ай. Рибен има телепорт, така че може да дойде. Давай бе! Близи бе! Бой бе! О! Да кое дракон е ясно? Браво, гайс! Убийте Денито, бе! Имам смайт! Игнайт, браво! Вижте какво избратих, бе! Вижте, бе! Си най-неприятелски да стрелия човек. Най-големият трол бе, секс бе. Човек, трябва да има BM, бе, BM, да се къде да лети, то бием въздуха, бе, бате. Давай, BM-а колко може. Вижте първи айтем, бе, то Ривен ще играли вече, а? Ще се отказва. BM колко може бе, човек, BM яко бе. Пак ще се отказва вече от игра. Като му тепна едно е, има около 50% редилс на атак, и то не мога атак. Чуй, постава. Остава плеер. Остава плеер. Да плея. А вие двамата приятели сте ли? Кои бе? Пижето и... Не става! Ей, пиже! Леле! Вземи си нещо такова, вземи си малко хел. Да, бе, ще си хел. Ако ще правя съпаре, ли? Да, бе, съм факт. Той бяга от тя, човек. Ти му ти си, аз ще го смачкам. Няма да изде нещо за Рези, защото Ивайло ще почва на стаква и той.
Той малко пък той седиш ми, с тия глупости. Всички сте мале. Чао. Абе, мишки. Писаче! Леле, Сисо, какво правиш, бе? То трол иска. То трол, бате. Иска някаква комисия. Моля до... Десо, той е до тебе, провери го. Какво направи, бе? Умрях заради тебе, глупак! О, браво, бе! Брат, да е бан дома, тук! Сол, бе, сол, бе! Лунник! Нарочно да Да направи! сложето. Глупак? С лошото не бил момчета. Трябва да ги влизим. От ли си, бе? Тъпс, заслужи си го. Малко ти стана, служава да стана и ти направи тук, да те прота на земята, като... Чакай. Ще репортна. Дай бе, убий го, бе. Аз си имам. О, деба, тъпя ти от деба. Слоу, слоу. Тук има трап. Виждам. Ще аутплейнеме ли деничка? Абе, сте пете деничка, бе. Браво, бе, цако. Деба. Давай, Десо! Браво, бе, Десо! Давай, убий го и то. Браво, бе. Браво, бе, секс. Защо си сака и сега се? Защото му рестартира компютъра. Ти ли, бе? Аз му го рестартира. Малко му. Бой, бе, песници, бе, отрепай го той, бе. То виж как ни проваля отбора, бе. Нарочно си проваля обора. Нарочно го прави. Нарочно. Не се... Пикна Барт, не аз няма да троля. Няма да троля. И после гледа как сплаша да го спася. Хилнах, стои като нуб и умирам заради него. Какво да игра? Как да не го напсувам? Ама... Само френди играе. Каква френдли игра? Той не е Това френдли игра, бе, това си... Хейт на циганите, майката Шимева. Пах ти мишкаря. Пухар. Плехар. Опана. Ела за синьото на Малфайта, ако искаш. Мисля го наистина. Там ли е? Идвам. Да. Чакай. Френд. Айде, тя аз. Троли на Хардстоун. Оставете му. Троли на Супер Марио, бе! Как ще труваш на лига, бе? Ела за синичката, сега му скачам. Дай го на Малфитето. Дай го на Малфитето. Не, смисъл. Каквито не сме, не забравяйте, че сте прави. Това си го повтарям като така разбрал. Капа 1-2-3. Ама знаеш, дойде ли в играта? Леле, тия какви събняри, човек. Ела тук. На топа се пойка. Идвам. Имам ултимейт. И бейсик бутушка. Ти къде отиваш, бе, моето момче? Ти кой псуваш, бе, юнак? Боже мой. Праща въпросителните. Трол, бат. BM колко мога повече. Касадин. На бот идва. На бот не съм сам. Като дудна бот. Сисака, мадафака... Ще яде песници. Заслужава малко съм песници. Оставете момчето, така си. Няма да го оставя. Няма да го оставя. Пак ще му ресна помощ. Пак. Ако Касадин дойде, ще го агресирам. Добре. Ще го агресирам аз него. Я че да отида на бота да помогна малко на 10 години. Имаш ли телепорт, бе? Аз ли? Да. 25 секунди. Добре, аре ще изчакам 25 секунди летим.
Ще изчакам 25 секунди, тъма ще взема реда. И отивам. Айде, взимай го на мен. Аз имам тек. Аз съм супер танка, бе, човек. Давай бе, давай бе, давай бе, давай бе. Виж ме, виж. Сега билзвам един набисъл скиптър, така за АП и за вече. Колко е? Колко секунди? Колко е секунди, бе? Лелелелелелелеле! Еге! Ама чекай да пуснат, бе, чекай. Че, аз ще дойме тук, бе, давай бе, Tower Knight. Да, имам вард. Ето го, го е. Аз ще отида и ще... Хайде, давай, леле! Леле, гонакси ще ти еба путката, лели на курво! Айде, бе. Хайде. Давай на гонакси, бе! Идвам и аз. Ти на кой влизаш, ма, курво? Браво, бе, машини, бе, леле, бе! Прото сме, бе! Леле, идва. Кой, Джакса ли? Реко да мине от тук, аз ще минем отгоре. Има да ако не искате да го направим. Ще го направим, бе. Ето го, бе! Леле, ще му еба майката, ще му еба, бе. Леле, аз ще го стигна то, аз съм бърз. Ха, я ще ми хуе. Защо ще ме стън? Аз ще се спея, само стоях на текия вис. Не, аз ще му помня. Не те чувам изобщо. 600. Не беше прав сега. Си сякаш и бантрол, бат. Интересна ли ти играта? Кажи си честно. Бат, едно ми е готино, бе. Чакай да се такава игра бих играл само ако е на ранкет или трябва да игра с повече. Бате, спасих 10 от Динев. Аз не тролвам. Аз играя играта, човек. Чила с Пресли, бе. Те са срещу ботове, горе-долу също ще. Да, бе. И трябва да... Не се оправдай виновен. Ама е прав за това, че наистина. Аз просто не съм типа да пусне, ама... Аре бе, Деница Колева, бе. Ела да ти скъсам минджета, ма курво. Ще шибам майка ти в газа, ще шибам, ма. Шибам майка ти в газа да шибам, бе. Леле! На топа тая почна да си има това. Абе, утня, бе. Леле, мен. Ама ли го прави? Бе, майката ще му еба. Волейто. Бе, скапаното воли, бе, поне убихме Деница Колева, тази курва мръсна. Аз ти, бе, ти си пробиличал по ти, бе. Пак да пронара ти, бе. Абе, со, бе! Тук ще казваш на момичето курва, бе. Е, че това е, бе, Али бре. си не е курва. Не, ма чух, че е като слънцето. Стига, бе! Огрява всички, брат. Охо, то ме направи. Лошо. Той е прото, той е Ривен прото. Ти сега си излетим на този Ривен. Ти кам няма знае, че не говоря. Леле, то ще ми бутне шибаното кула. Десо спри го, бе, десо, бе. Много спорт, по никакъв начин. Това е къде чакай, ще го гониш. Ще го гоним той Ивайло, леле, колко е слаб. Какво се ленциш, бе, помяр? Те само излитам на колесо. Леле, давай. Тук има ли лак? Не. Не дей си сякаш ще те остави. Значи ме оставя, той няма да се набием тук. Аз отивам надолу. Чак си. Надолу. Идвам. А, не те остави. Че трябва да си пази малко мин. Аре, аз идвам, гайс. Браво, бе, давай. Да, си... Зад мене има Ривен. Аз също съм аз. За какво от на Джакса, бе? Просто не лизте. Ела, Ривен има тук и Касадин.
Ма вземен да якам си малко. Тук е Деница Колева. А брат ти се казва Александър Колев. Какво ми дреме, бе, мен, как се казва? Не, защото нали имаш поздрави от Александър Колев. Флашваш. Да съм екстра, безопасен. Не, тия флашваш. Екстра сейф Дюрекс. Но тия са плавни от там. А там Пешо натега на CS. А та половин чуш ще ми направи нищо. Ало, майка. Добре. Добро прото. Имаш ли го само да пита? Имам бе, брат. Имам бе. Ево тука. Леле, как се... Нека се стакнат повече. Ще има го майка. Давай. Леле, брате! Умри бе, сисак! Тъпо копеле, багерист, нещастно! Виж. Добре. Аз кой ти кажа? И после ми идам, що ми идам щупа носа. Не, бе, защото това е... Бате, преба шибания плей, бе, човек! Що преба всички такива? Беше забавно, да. Знам, че го преба нарочно, ама... Той играе за тях. Чакай, бе, беше толкова забавно, че си искам. Thank you! Все пак! Леле, ако накси, ще ти щупим очилата така. Ела са червено действие и аз. Ясно не си. Който от двамата го иска. Аз ще си Кому е ред на ясно? Слол. Екстра демидж. Екстра демидж на ясно. О, барон на шорт. Бате! Сисак, умри, пацки мъки, бе, копле. не дей тогава това. Така ли? Ма, Добре. човек, как мога да правиш така, бе? Почуй, ти го прави също, като те заебаваш в фаре.